Сядете само 2 секунди, пидо, 7 минути. Какво се смееш, бе? Седите само една секунда, идвам за 3 минута. Няма такъв топък. Ще умра. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Счупен телефон. Една игра, която не сме цъкали от наистина доста време. Преди да започнем, имам едни новини за вас, които ви ги казвам за последен път. Утре, на 9 септември, в Ring Mall София, пред магазина на CCC ще се проведе събитието Гаражни игри плейофи. Там ще бъдем гости аз, Ицака и Китодар. Ще играем игри с вас, ще има награди, ще има снимки, автографи, Q&A и още много. Началото на събитието е 16.00, а входът е безплатен за абсолютно всички. А разбира се, вие, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Оу, и още нещо много важно, което забравих да добавя. За хората, които не са от София, ще имат възможността да гледат фен срещата тук в YouTube канала ми на живо цели 6 часа. Даже може би и малко повече, не знам. Така че, утре 16.00 се виждаме или там на живо, или тук в канала ми. За втори път, да започваме. Кой е Мишо Комара, бе? Това е коцето, а... Абе, Фрово, напиши се като хората ще се чуват кой си. Е, па Мишо Комара съм. Гори ме те. Ей, гей го. Сапа Васил Комара. Нямам думи. Готови ли сте? Да. Е, Сашко не е влязал. Сашко! Да, кай! Коца, шо не говориш, бе? И аз не знам. Трябва ли да говоря нещо? Е, мъжкия глас извади тас. Абе, изкарай си твоя, бе. Се правиш. Що е цяло описание? Ми изречени смисъл, виж, може да направи от Википедия, ако искаш. Там, че да, какво е проблема? Буга е мозъчни клетка, това, което този човек е написал. О, не. Какво направи, не. Котсто да не е попаднал на моята дума. Така. Аз мисля, че това ще го направя без проблем. Сега вече... А имаше добре. Дали хората ще познаят си е техен проблем. Тук ще направим така едно такова. Тук е малко резки. А, как? Абе, той имаше такива готови работи, бе. Да. Ох, аз чак сега видях. Тук ли е което така... Опалем, аз съм готов да ви кажа. Надявам се и вие. Ако някой е готов да дава зор и да дава реди. И аз съм готов. Ай, дайте бе, дайте! Какво чакате? Добре, дайте бе! Ще побързам, няма да... Давайте да им съкратиме времето на повечето. Айде бе, уляхте се! Леле майко! Какво е това бе? Брат! Не, трябва да ми почумеш. Би трябвало да е това, не знам. Или е това, или едно друго, ама не знам. Топ художници сте. Брат, аз не знам вие какво правите, ама... Рисуваме си. Брат, това няма да е това, което искам. Поне не мисля, че ще се пути като хората. Мале, това прилича на змей. Брат, това прилича на Аквамен. О, още ефекти ще добавя. Не знам кой го е написал, обаче човек да му се изплюе в очите, казвам ви. Ай, че зло мне. Мисля, че аз съм го направил. А не, чакай, написал. Не знам, ама сте се оляли. Така. Еми, надали... Човека ще се сети какво е това, да, ама поне се опитах. Сгрешена е думата как е написана, пък... Български е бил труден. Да. Айде. Какво става? Не ме видя моето.
Да се какво видяме. Няма да кажа. За какво ме карате това да го рисувам? Това мисля, че за 12 път ще го рисувам. Абе, брат, пусть там е. Брат, съжалявам за това, което причиних на това създание. О, вече не знам кой е нарисувал. Само аз и нямам идея какво, кой какво може би е дал. Аз ти го забравя как се случва. Чай, сега ще го тунинговам. Като кабоц. Тук трябва му направим ето така сега. А! Ама аз не съм готова. Да. Бас. Нямам не време, бе. И аз не съм готова. Това глупо, въобще няма да рисуваме така за 10 секунди правиш и това. Хиликат някой злодей. Не, да се хиликат някой ненормални. А, не, забравя съм едно част от тялото. Ох. Може го едитнеш. Брат, моето стана 10 от 10. Дан. И моето така. А, аз съм готов. О, не. Shadow Kicks. Готови ли сте? Ой, да ми... Мисля, че Васил е с това, дето е безумно скучното. Така. Оооо. Да, ето. И Фрото е направил... Кокошка. Глупи това. Добре, той е познал, че това е патка, не мога да повярвам. След което монстъра е направил... Брат, чакай! Пускам камера! Гледайте! Ето не мога да пусна камера. Буквално имам същата патка на бюрото. Монстър е брал и скупил се. Какво? Да, същата патка на бюрото. Ще знаеш, имаш патка на бюрото, брат. Ми вече знаеш, Доналд Дък, тос пък. Е, пак продължаваме с правните неща. Е, как ви е копнал от интернета. Не! Дори не съм отварял интернет. И... А, е тук много унитилно стана. Ой, това бе! Бъгс Бъни. Много унитилно стана. Нацепен. Много злобен. Ей, тук съм аз. Аз тук ми харесва. Като куче малко. Газа му ми харесва най-много. Кот сте направи... Нямаше нищо такова. Да, я съм виждал. Вече знам кое съм стигнал. Да. Еми ето го моя вилиджър. Малко е несиметричен. Фермер. Е, той го е преработил 10 пъти, брат. За тяко пъти го фейл. Генеция. Трактор, аз го правих първия трактор. Да, аз го правих най-то втори. Моя беше хубав ламбо. Изпипам. О, дори не го буя. Моя беше за бързичко. Е, това няма как да го объркате. Добре, прича на Варак. Има как да се обърка. Трактористето. Това само една лопата отзад да му сложиш и по-дрома ще се мяса. Нали? Я да идиме монстъра. Е, сега моите 10 от 10 зашли. Да! Какво е това, бе, брат? Това е по-зле от моите дете. Които пикнат бабка. Аз сега това се сесам. Аз смях се на Фродо. Гледай, а не, Котс тук е правил. Ама ще се по-зле от моите. Аз просто това като го прочетах си към Айде. Замина. Писам тя щипки за уста. Аз се отказах какво значи тиранозавър минал покрай Рекс. О, не. Не, скип. Аз съм имал скип. Супер Марио. Чурих се дали да не напиша човек върху гъба. Обаче си виках, кой трябва да е толкова тъп да го напише. Добре. Поне горе долу сме го оцелили. Не, баш. Бах, трябва да бъде. Ох.
Ма дайте си изречение, верно, не с думи. Айде! Думи, нищо е такова шантало. Как ще си изречение, просто набързо. Чакай! Как? Вие сте неадекватни, казвам ви честно. Ти го е написал в рото, между другото, сигурен съм. Сигурно. Как си представяте това чудо? Вие сте бавно развиващи, казвам ви. Казахме с две думи, не с 15, не знам минимум кой е написал. Минимум две. Някой е написал много дълго нещо ли? Не съм аз, значи. Да, значи е монстъра. Не съм аз! Не съм писал нищо дълго. Три думи. Еми, по-хубав начин не знам как мога да го опиша, честно казано. Красота. А аз съм готов. Някой да те пита? Да. Вътрешното ми аз. Нищо. Аз забрих цялото, нищо. А, окей. Добре. Съжалявам, но това е невъзможно. Така? Не знам какво е това. Някой за толкова време не знам как го е нарисувал, но явно е рисувал с два пръста, че да го е направил толкова инвалидно. Аз ако не го напиша, не знам как мога да го познаете. А как го написах, направо невероятно. Не, вие се бавате, по-тъпа дума не сте успяли да измислите. Мъкни, за първи път не се пада някаква тапанарска дума. Или човек, който го е писал, излагал или не знам. Може да не е познал просто. Да, и затова е написал едно цяло изречение, което да не е сигурен. Изречение? Да. Бах ти, пич. Това си ти, нали? Не, не съм аз. Да, успех на някой да познае, че е тая дума. Еми, така го оставям. Добре, това ми хареса, което е нарисувано. Майко мила, май го издокарах. Имам време да го направя. И мисля, че това ще счупи всички рекорди. Аз дори не се стара за това, което получих. Това е просто нищо. Също мога да се постара за едно малко нещо. Пак, преми не става. Ами, това беше. Колко беше отдаден. Получи. Оле, аз го обърках. Така. Але, сега цветовете няма как да ги нанеса обаче. Оу, не. Абе, горе-долу. Демит. Нанесох ги. Ще стана работата, стана работата. Не е зле. Много ми е чудно какво сте направили с моето, защото беше нормална дума. Айде. Май това накрая беше. Искаш да знаеш. Кошмар. Това е монахиня. Е черна е. Моля, чакай какво? Какво е това? Какво е това за бога? Човек. Ау, боже. Какво друго освен човек? А, кой е това човек, монстъре? Монстъре! Чакай, какво е? Йоле, браво. Русе! Ето го. Най-голямата простия, която бях виждал. Чу... Добре. И от това е стигнал до... А, добре, катастрофа. Еми, от това не до катастрофа става. Тая па се отдайва сама. Мачка е се забила. Еми, жена... Тя му пуши. Тя колата малко е пропаднала в земята. Тя малко багажника му пуши. На китарата, маска жабата. Нарисувах ли, дай? Моето май по-яко. Не е вярно. Еме, монстъра. Васко. Та е умряла и са шарка, бе. Като надваймите бъдат... Васко, краса, като надваймите пояс е до джъмбо. Тя гледай моята.
А моите по-яка. Моите от Тюпи. Това се твоето има се едно крака като на рак. Мисля, че вече знам кой се плаква от моите. Да, беше. И това беше най-голямата пръстия, която съм моля. Това никъде не знам. Той ясно. Как искаш да го направи това? Железо. Добре, добре. Има как да се направи. Искам да му види главата колко е крива. Виж, ми всякакво тръжа рисувам. Шезлонга. Шезлонга. Е, да не по-мански, паща. Това никъде не го видях. Това като очаква си рисува. Гледай аз какво написах, гледай аз какво написах. Гледай аз какво написах. Той вика, че не мога да се нарисува Васко, но си железо, па камо ли и торадо от акули. Звърнахнето е. Майнкрафт под вода! Е, кой го направи? Подземие. Добре, ти познава нещо. Ами, а топиш Майнкрафт отгоре. Бейсмент. Браво, браво. Е, ти какво си дала, бе? Розова зебра. Напиша розова зебра, яде ягодова торта, ама... Та само нещо не съм бъдил. Пинята? Или? Тя пари. Мравояд. Гене, мравояда колко е як и колко е витамина. Аз го познах. Добре, това го познахме поне. Така да е. Без че... Нямам думи за вас. Но макив е мравката. Надявам се да няма дума торнадо от акули този път. Не, аз се отказвам. Лостре, това съм сигурен, че ти си ти. Добре, брат, защо правите... Ако не е тайна... Не, аз отказвам, човек, смисъл. Така... Брат, кой го е написал това, бе? Знам. Обаче и това вашето е изрудско. Направо нямам думи. Почваме лека по лека. Първо обстановката. Да, първо обстановката. Тука трябва правя да не казвам какво. Кой смята, че е с моето иначе? Аз. Да, значи си ти. Аз смятам, че съм на някой с извъртено мислене. Да, значи е моето. Ясно. Ясно. Аз ще го направя, обаче знаеш ми малко как ги мисля нещата и ще го направя по-интересно. Опа. Ето така. Идеално. Тук въгъла слагаме това. Малко го тунинговахме. Не. Кой не знае български? Някой, явно. Васе, едната думата, която ми се падна е... Да. Не е цензурна. Как сега да я правя? Да, моята е коце. Написах глас. И сега го правим. Не е това, което е. Не е това, което е. И да го рискам. Еми, да, аз кая знам, какво си иска да... Еми, ще няма да разбереш. Еми, аз няма как да... Добре, ще кажа само пенсии. Има пенсии към бонус към това. Много тежки пенсии. Това не знам как се прави, ама някаквото така. Тунингуваш, не си... Само да попитам това, който го е направил това, дето аз го написах, дето Куцака знаете за какво говорим. Кой го измисли това сериозно? Аз ще го направя, не ме интересува. Не знам, питайте Фродо. Той аз ще ви кажа. Аз докато разбера какво се опитах да позная и то ми свърши времето и успя само едното да напиша. Само дете си мисля, че това беше за 69+. Коце! Коце, съжалявам, обаче аз вече го рисувах това. Това ще го направя малко странно. Подсказка отстрани. Така. Това може би трябваше да бъде малко по... Така.
Лош Сашко. Багя се играта. Ау! Май, май. Ужас. Аз въкъпнах. Как въкъпваш бе, коце бе? Така. Това трябва да е лесно запознаване. Завърнах се. Не знам как, ама се завърнах. Браво, Сашко. Ти си господ. Да, съм готов. Нямам време да направя останалата част, така че каквото станало това. Enjoy. Ох, майко, за малко го направих въглен. Е, как му го кривнах. Нямам време да го оправя. Как му го кривнах, вика. И така, екзодия. Е, каква е? Не. Костенурка. Някой ще го познае някога това. Картичка. Абе, кой ти? Как въобще разбра, че е карта това, бе? Не знам. Я yeah, съм прави хепи бърдей. Не аз не го нарисувах. О, майко, мила. Добре, моята екзодия прилича на тюлен. Гледай за моето. Така. Батка бие хора за пари, това никъде не го видях. Ма брат, това е много тъпа дума, е човек. Това не са пари, не са пари. Да, аз го правих с клана, с майхуана. Не знам дали сте го познали. Близко. Отглеждане, да. И... Телекта както е. Добре. Начал. Бизон. Близо беше. Токът бик това, бе. Еби тока кой, бе? Нали, знаеш, че бизона няма нищо общо с бик. Е, буквално, да, бизончето е дебели. Дебеличко е бизончето. А, ужасно. Еми, да, мама. Е, брат, малко. Малко, много го преба. Той като на Чикаго Булс от NBA. Да. Ох, къде си тия реща, къде аз ги рисувах? А, ето го. Аз го направих идеално с банана. Подана банана. О, не, моето хубавото нещо, пресига. Пресига. Коце? Коце? Знам, че се опитал, ама почти не се разбира какво е. Гучи! Това е причем на знака на Гучи. Не, това го махам, възможно най-скоро. Така, айде. Как се папа тежко написа? Светкавиците на... Аз да си има такова нещо. А кво? А кво? Я знам, че който е в костюм на меч. Нищо общо. Наруто. Нищо общо. Сега ще ме пиша Саски, ама нищо. Леле, майко. Как сте ги провалили толкова нещата? Брат, това, ама наистина е да ги бяхте направили малко по-хубаво. Е, моето е добро. Май. А, и е спаднал се на тебе. Ма ти пък си го направил ужасно. Е, брат, ко да направя? Нямах време. Нищо е. Вярвай. И остана щастливо пиешко буч. На котсто ми хареса. Така. Гледай сега какво рисува. Не искам да знам. Ох, моста ме направо делно, боже господи! Моите са яки. Е, може буч. Сленово са разтапят очките. Добре, горе долу сме ги издокарали. На монстъра му са... все едно очите му се разтапят. Ма кой е написал емоджи щастлив и емоджи бучи? Е, аз то какво е това, гледай? Ами щастливо емоджи, емоджи щастлив. Наистина очаквах някои хора да рисуват малко по-добре, обаче май ги и мързеше. Не знам, но мене корема ме заболя по едно време от смях. Надявам се и вас, ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!